Hello! Ще готвим черни спагети. Нямам идея как се прави това. Но експериментирам. Всичките рецепти, които гледам, са с някакви морски дарове. Аз нямам това. Попаднах на една рецепта, която е с гъби и с месо. В момента режа гъбите, нали, изчиствам ги, изрязвам пънчето мъничко и след това се обелва хубаво отгоре люспата на гъбата. И съм почти готова. Когато приключа с гъбите, минаваме към месото, което е пилешко филе. И в неговия случай ще го нарежа, нали, на малки като хапки. Ще го овкуся, изпържа и после ще го сложа при гъбите да се задушават заедно. И преждевременно някакси трябва да се оправя с спагетите, a.k.a. да не ги преваря, което постоянно ми е проблем. Но според мен всичко ще бъде наред. Надявам се да става за ядене и ще ви апдейтна, може би, когато правя месото. I guess we'll find out. Така. Ето го месото, което сега ще изчистя и ще нарежа с ножичка на парчета. Ще сложа в тази купичка тук, където всъщност се вижда през купата. Има олио, черен и червен пипер и чесън на прах, защото много обичам чесън на прах. Ще овкуся месото с това и после ще го сложа да се пържи. Затова се чисти много внимателно месото. Тук, защото в принцип трябва да изчиства на филе, ама ето е густ. Ден. Внимателно. Така, постарах се да ги нарежа, не си личи, но да ги нарежа така, че да са що-годе еднакви. И сега нещо много важно, забравих да сложа сол по-рано, сега ще ги посоля. И отиваме да ги пържим на тигана. Така. Молим се да не умра и действаме. Оле. Така, намаляваме котлона. Може би много. Още малко хръмствено тиган да сложа. Така. Мисля, че са готови за вадене. Имат такъв по-карамелен бронзов цвят. Сега ще ги извадя и ще сложа следващите. Така, слагам гъбите с вода. Може би още малко. Значи 2 чаши вода. Аз мисля, че трябва да се покрият honestly. Ще разберем. До сега не съм изкушавала сама зеленчуци и мисля, че ми личи. Има олио. Не би трябвало да захванат, нали? Сложила съм и водичка. Има олио. Добре, ще сложа още малко водичка. Така са покрити и следователно слагам отгоре това, за да се задушат.
Let's hope for the best, I guess. Докато гъбите се задушават в тази денджерка, на съседния котлон в тази денджерка съм сложила вода, олио и сол и съм пуснала котлона да се кипне водата и после да сипя спагетите вътре. Така, мисля, че гъбите са готови и пак изключих всички котлони, много обичам така, момент. Сега реално ще сложа пилето при гъбите, като самите гъби ги варих, задуших, не знам аз какво правя, честно казвам. Бяха в това състояние известно време. Искам да ги пробвам, обаче някакси не знам как да си взема. И буквално току-що им сложих... Тази гъбка ще пробвам. Ама как била? Да изсъхне. Сложих им 3 такива. Може би малко предобрих, може би трябваше да са само 2 или 1, не знам. Но сложих да има. И сега реално, като пробвам тази гъбка, изсипвам месото при тях. Както може би виждате, водата тук кипна, следователно слагам спагетките. Пробвах гъбите и месото. И реално са хубави, реално са хубави. Обаче нещо, което ме притеснява, че аз не знам как се очаква това да стане сос. Honestly. Твърде, в момента е супа. Защото нали аз това, което използвам е реално бульон. И аз знам, че е бульон. Та да. Нали ще видим какво ще стане в крайна сметка. Ама поне е вкусно, поне е вкусно. Пробвах от самите спагети. И съм притеснена. Защото имат интересен вкус. Мисля, да, тя Ина ми каза, че се правят с октопод или някакво мастил. И дали това повечето рецепти са с морски дърва и така нататък. Та, в момента съм много притеснена. Защото супер гъбите и месото се получиха добре. Ама... ще видим. Ето ги прословутите черни спагети. Реших, че най-умното, което мога да направя, е реално да се сипя от спагетите и да сложа, нали, малко, колкото да пробвам от гъбите, нали, гъбения сос с пилето. Ейте бе! Така. Сега ще ви покажа, просто ми е някакво... Много ще ми е тъжно, ако не се получи, хора, много ще ми е тъжно. Той човек трябва да пробва, за да знае. Ама ще ми е изключително тъжно. Чакай, искам да си сипя малко сосче. Бульонче. Или ще просто сипя с черпак, знаеш ли? Да. Ама, какво се прави? Така. Сега ви показвам. Реално, мисля, че не изглежда зле. Проблема обаче какъв ще му е вкуса. Така че чакаме малко да изстине и ще видим. Възможно е аз да съм completely delusional. Обаче, това се яде. В смисъл... Малко е топло, естествено, защото не го изчаках да изстине. Обаче, особено с гъбките, парче месо ми е твърде голям. Особено с гъбките. Айде бе. Да, и сега точно когато ви снимам как го ям,
нищо няма ми се получи. Реално, може би, ако бях направила някакъв сметанов сос с гъбите, а не да е бульон, а да си е сос, щеше да е по-добре. Имам чувство, че му липсва нещо кашкавалено, кремово и така нататък. Ама и така е добре. И месото добре съм го сготвила. Абе, бих дала 6-7 от 10. Защото определено има какво да се подобрява. Ма мисля, че не е зле. Тъй като наистина се притеснявам, че може би аз съм delusional, ще напиша в капшена какво е мнението на Бобо за тези спагети сега, като се приведем. И така. Аз мисля, че бяха окей. Бяха окей. Не се получиха отлично. Пишем 4 като оценка. Добре. Минало. Така. И ще видим. В смисъл, очаквам, ако на Бобо не му харесват спагетите, да сложа нормални спагети. И така. Благодаря на всички, които гледаха моите смешни, жалки опити да се уча да готвя. Знам, че положението е много трагично, обаче се старая и не се отказвам. И така, пожелавам ви хубав ден, хубава вечер, каквото там, лека нощ.